Ви каним да се докоснете до историята на следващите ни гости. Едно много голямо, много сплотено и вярващо семейство. Вижте ги, това са Лариса и Данаил Вълкови и техните 6 истински био-еко направени чудесни деца. Те са тук при нас, 4 момчета и 2 момичета. Те са харизматични и много обичани в социалните мрежи. Тяхната красива семейна снимка събра над 20 000 харесвания. Но най-важното, обичат се помежду си и живеят с много музика, любов и вяра. Двамата са създали един малък собствен свят, в който вярата, отговорността и радостта от живота са на почит. Днес са тук, за да ни споделят част от него и да ни разкажат как се живее с 6 деца, лесно ли е, организира ли се лесно едно такова семейство, какви великденски традиции спазват и защо вярват, че голямото семейство е дар, а не бреме. Здравейте, първо родители. Здравейте. Добре, здравейте, деца. Здравейте. Лариса, обръщам се към теб. Как се организирате 6 деца? Тя има едно и казва, че полудява. С едното е най-трудното. Така ли се оказва? С двете е по-трудно, с 3 вече става така по-лесно и нататък все по-лесно, защото родителите вече имат по-голям опит. Така, с 6 родителите деца... опит или децата гледат всяко следващо? Родителите опит на първо място. Децата стават по-отговорни, вече по-големи. Аз запитам бащата, само мъжката гледна точка. Какво вижда бащата в цялата тая работа? По-лесно ли е, по-трудно ли е? И с желязна ръка ли командва това семейство? Различни етапи. Според зависи. Да, според зависи. Има тежки моменти, има по-лесни моменти. Децата, по-големите вече поотраснаха, стават все по-отговорни и започват все повече да се включват в помощта с по-малките деца. Сами е най-голям, нали? Сами. Самуел, а си ти? Разкажи ми, как примерно тази сутрин вие се организирахте и излязахте от вкъщи? Имаше ли кризисни моменти? Не. Почти нямаше. Нито един? Да. Бе, ти като батко, даваш ли си сметка, че си вена след татко? Да. Нали ти е ясно това? Мисля, голям мъж си, така се казва. Баткото, не гледай така оплашено. Кой се скри там? Малката ти сестра нещо си играе за тебе. За Това е Анджелика, нали? Лориана. Как? Лориана. Това е Лориана, Анджелика е най-меничката. Добре, защото опитахме да научим имената за малко време, не успях. И сега, като се налага да гледаш някой от малките деца, справяш ли се? Дават ли ти ги? Да, справям се. А слушат ли те? Да. Понякога трябва ми се налага да ги възпитавам. Я чакай сега, налага се възпитаваш, това е много хубаво. Какво значи това? Да ги спирам пред някаква... Опасност. Да. Ако е нещо опасно, да не се случи. Това е основната работа на големия батко, така е, да. Всъщност, да започнем от началото. Вие двамата как се срещнахте, познахте се от пръв поглед, как се случиха нещата? Срещнахме се преди 15 години в Украйна. Тогава бях студентка в музикалната академия в Одеса. И една събота прибрах се вкъщи, в моят роден град. И още пред къщата видях една кола с български номера. Ние тогава често имахме гости от различни държави. Но за пръв път ни се случи някой да гостува от България. Тогава усетих, че нещо трябва да се случи. Още не знаех какво. Но като влязох вкъщи, видях Дани. Той беше с неговия баща и усетих, че този човек е моят бъдещ съпруг. Интересно ми е, някога в началото въобще обсъждали ли сте колко голямо планирате да е вашето семейство? Или ти някакви такива договорки? И влезе ли в къщата така? Не точно. Кажи ни. Но и задавах въпроси, когато имахме така комуникация първична. Дали предпочита кариера или семейство? Тя отговори еднозначно, да, предпочитам семейството. Тоест, това е нейният приоритет. И вече с времето, аз лично имах мечта да имам 3 момчета. Бог ми подари 4. Аз започнах да се моля за дъщеричка, след това и за сестричка. И ето дойдоха двечки. Ето тя може да дойде при нас, ако иска. Искаш Ако ли ти да е отидеш при интересно. тях? Колко е сладка само. На нея всичко е интересно тук, това не е ясно. Да, съвсем логично е музиката да е спътник във вашия живот. Лариса ти каза, че си учила, нали така? Да. Музикалната академия в Одеса, нали така? Да. Какво, инструменти ли? Да, аз съм цигуларка, преподавател по цигулка. И доста години преподавах цигулка, но след като ми се родиха толкова деца, спрях тази дейност. Но музиката продължи да е част от вашия разбира живот. се. Как? Ние двамата сме музиканти и това дължи на нашите родители, защото и моите братя и сестри свирят на музикални инструменти, неговите също, и ние предаваме това изкуство и на нашите деца.
Ние говорихме Искаш ли да днес, добавиш че нещо? вашето семейство е и вярващо, така, споделяте вярата в Бог, нали? Абсолютно, това е нещото, което ни събра всъщност. Дори не толкова музиката, защото не знаехме, че сме и двамата музиканти. Тя даже, аз се смея, ми казваше, че не е искала да се омъжи за музикант, но така се наложи в последствие, така се падна. Но това сте го разбрали впоследствие. Впоследствие го разбрахме, да. Всъщност ви е събрала голямата Божия любов. Ние сега знаем, че децата са ни подготвили и специален музикален поздрав. Аз ще ви поканя, момчета, да дойдете ето тук, за да го изпълните. Ето ви микрофони, ето още един. Ние сме готови. Когато и вие сте готови, слушаме ви. Айде, колеги. Страдаше за мен и тебе и възкръсната за нас. От любов греха понесе и се върна в небеса. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Събота, луна си сутрин, ангелка му хвали и на всички дружелюбно каза, че Исус е жив. Той яви се на жените и на ближни се яви. Знае се от прадедите, че Исус е Божи син. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Той възкръсна за света и донесе светлина. Той надежда подари и на хората прости. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Алилуя, слава, слава, той умря, но пак е жив. Алилуя, слава, слава, Бог сърцето приеми. Благодарим ви, Браво, момчета, благодарим Може да ви. си седнете на местата. Много сте така отдадени, когато пеете. Децата, предполагам, абсолютно им е ясно за какво пеят, защо е важен този празник. Как го празнувате вие? Във вашето семейство? На първо място отиваме на църква, на богослужение. След това, след обяд, обикновено имаме
събираме цялата рода. Баща Вие сте с ми... вашата рода и още сигурно ставате много хора. Много. Брат ми само по-малки, ми брат има 5 деца също. Така. Аз съм от семейство, ние сме 5 деца също, така че цялата ми рода е... Вие трябва да наемате ресторант. Всъщност и тя идва от голямо семейство. Те са На 9 деца. Здраве! Лариса, какво бихте казали на хората, които също искат да имат големи семейства, но някак си не се решават по най-различни причини? Първо, че не е толкова страшно да имаш толкова деца, когато има хармония и едно разбиране. Случва се, когато един от партньорите иска, вторият пак не иска, то тук има проблем, разбира се. Това беше нашето общо желание и ние се радваме на този дар от Бог. Вие се радвате на този дар от Бог. Сега част от вашето семейство е в Украйна. Чувате ли се с тях? Добре ли са? Да, по принцип моето семейство отдавна живеят в чужбина. Част от моето семейство, които бяха в Украйна по време на войната, успяха да заминат на по-безопасно място, но имаме приятели, съученици, леля ми, които са в Украйна. Да, чувам се с тях. Тежко преживявам тези трагични събития, бих казала, особено когато чувам за родители, които са изгубили свои деца по време на войната. И тук бих искала да благодаря всеки българин, който отвори вратата на своята къща за моите сънародници. И вярвам, че това, което пише в Библията, пускай хляба си по водите, това ще се сбъдне и в техния живот, защото доброто винаги се връща. Благодарим ви отново. Благодарим ви отново. Аз гледам тези сладки момичета. Просто те си имат в момента собствена идея как се случва деня. Момчета, поздравявам ви и ви благодарим много. Чао! Светли празници! Светли празници ви желая.